Откъде си? Не знам. На колко години си? Не знам. Къде учиш? Не знам. Хляб ядеш ли? Не знам. Власи, ти откъде си? От Германия. Къде учиш? Белгия. На колко години си? На 14. Ти си много бил учен, дек. Браво, браво. Ласи ли се казваш? Да. Къде работиш? В Белгия. Какво работиш? Картач. Картач си? Картач. Ти неговия брат ли си? Да. Заедно учите в Белгия. Аз не уча, само той учи с много голям успех. Динамит ли от те удари на главата? Що, какво има там? Гледам. 15 годишен ли си ти? Камера жията, твоя гръб. Моя гръб, ама гледам летище станало върху главата ти. Там ли каса самолетите? Да. А в Bulgar'da göstersene bana. Birazcık alayım baştan şeyleri. Seni de alayım sonradan. Netko, как се казваш? Секис, как се казваш? Секис. Секис, на колко години си? На 3. Ама я кашал дали ропа, не дики. Бак, карадоро. 19. Ама гледа на тавана малко, ама я Ама моро джадус. Учиш ли? Не уча. Работиш ли? Да. Къде? Комуналното? Градския буклук. Градския буклук? Да. Добре, Нетко. Ти беше? Владимир. Том. Том, ама яса виж себе си, бе. Чакай, носа си бърка тос. Калбър, тебе си себе си. Тос да не е люсеми. И тос люсеми май. Ти бе мотор.